Мастър са движи. Служите. И бе, не служи пръстите. Как ти си да сега да ми те успърваме? А, добре, ме, добре, ме, ми двамата как ти гледам, като още не съм спал. Дигай за касата с ръка на бъде, дигаш. Давай, вече си. Ми, добре, ще ти. Варо! И те се събраха тук. Виж, къде съм без? Анжелата? Къде? Пристани! Гледай, точка да си даде в линията, така, която ще удариш на сестра. Отвръщам. Пръстите, разбери си пръстите, ма. Разбери си пръстите ми. Пръста. Майка му и коня. Може да дадеш на една държа тук? Така? Лини на маста. Ти беше идея да не удариш на това топка, не? Той е малко като Гергия инструктора. Жора инструктора. Ама ще чувам от това. Жоро инструктора. Ние аз го... Сменям го в телефон, Жоро инструктора, не мога. Давай. Първата топка. Обърня на обратно и бой с чеката. Следващия лауреат. Не мога да не снимам такива неща. Умените го връщат за тренинга. Да, точно. Виж как знае. Ай, че сте наживо. Браво. Лявата топка влезе. Виж как хитро и двете тръгват да оглеждат масата по-стане. Червената. Да, виждаш.